Стоп! Търси си климатик под 2000 лева? Ето ти топ 5 бюджетни климатика. Номер 5. TCL Elite, китайския шампион в бюджетния клас. Плюсове: модерен дизайн, някои от моделите имат UV стерилизация. Минуси: по-кратък гаранционен срок и по-нисък коефициент на ефективност. За 1000 лева. Номер 4. Gree Fairy, зимата до минус 20 градуса. Плюсове: Wi-Fi и масово разпространени части. Минуси: леко по-шумен компресор. Шуми малко, ама работи като тъща на обяд. Номер 3. Midea Extreme Safe, зимата до минус 20 градуса. Плюсове: модерен дизайн и ниско потребление. Минуси: малко по-бавен старт при екстремно ниски температури. Малко е муден, като мен, без сутрешното ми кафе. Номер 2. Daikin Sensira, зимата до минус 15 градуса. Плюсове: японски контрол, но сглобяван в Чехия. Минуси: не е за много студени зими. Ако си в Пловдив, топ, но ако си от Разлог, помисли пак. И номер 1. AUX C Comfort, зимата до минус 25 градуса. Плюсове: вградени нагреватели във външното тяло, Wi-Fi модул, 3 пъти А на охлаждане, 2 пъти А на отопление. Минуси просто няма. Това е като даче с подгрев на седалките, неочаквано, но златно. Запази видеото, за да не забравиш, последвай ме, сподели с приятел, който все още не знае какъв климатик да вземе. Доктор Сиги.